Така. Ето го и принц Лоренцо. А, да. Това е твоя Лоренцо. Да, моя Лоренцо, да. Той е принц, една кралица. На частно сафари сме си взели, въобще газачна. А това сега? Това е Мария, да, това ще е жената. Е? Това ще е снаха ми. Чакай малко, как... Те от малки се познават. И ма Лоренцо ще се женили? Да, ще се жени. Официално ли го казваш? Кога ще е сватбата? Това са толкова хубави неща. Той предложи брак там на частното сафари, пръстен, че всичко както трябва. Имаше и наши българи така в, нали, на частно сафари, ма те и ние се разплакахме от щастие. То толкова хубаво. Да. И сега Лоренцо 2-3 дена само звъни и вика: мамо, искам си годеш, ама цигански с музика, с сияне. Така ли го направихте? Сега при нас традицията е такава. Вече той си предложи брак, нали? Ама как го предложи? Ти беше ли там? Да, разбира се. Той падна ли на колене? На колене, има клипче, те сега ще си го качват, нали, добре. Искат, нали, като дой момента да си го качат Лоренцо и Мария. Ама той момента ти го издаде, ако трябва да съм честен. Той след това вика: защо ти казвам всичко на тебе, всичко издаваш, нали, как ти да? Викам, ама мамо, това са хубави работи, така, за да не казвам нещо лошо. И сега, нали, годежа на... По наша традиция, нали, циганите отиваме сега при майка и баща и ще си я искаме спечени ягнета, това, това. Тя е ваш човек? Пилета, нали, да. Добре. И си я взимаме, обаче годежа е в по-малък кръг, нали, техни роднини, мои роднини. До 100 човек. Да. А па децата си ги питах, защото си ги питам кога искат сватба. И Лоренцо е като мен, всека заповед предпоследен. Викам да не кажеш от днес, за утре сватба и аз да се чуда на къде да фана и какво да правя. Нали? И той кане, мамо, до година ще бъде, март месец са си избрали с Мария, така че има време да си подготвим цяла една сватбата. Година. Да, пък сега годеш ще си им правим. Ще пееш ли на сватбата, Софи? Разбира се. И не, знаеш какво викат двамата? Искаме само ти да ни пееш. А не бе! За какво си му майка? Разбира се.